Любинка Нягулова е сред легендите на националната Женщина телевизия. Завършва ориенталистика в Софийския университет. Кариерата е на говорителка, тръгва от радиото, а в телевизията попада след тежък конкурс от 4 тура. Незабравими остават излъчването и гласа й. Люси, както я наричаха близките и колегите й, влизаше в домовете на българите чрез емисиите по света и у нас. Добър вечер, драги зрители! При пълна мобилизация на сили и техника, при добра организация, селскостопанските работници и специалисти през тези дни се стремят да изпълняват най-неотложните и важни дейности. Любинка Нягулова преподаваше телевизионна реч в Софийския университет, а през последните години имаше школа за обучение на журналисти на дикция и правоговор. Люси съветваше младите си колеги да се държат така, че да не загубят доверието на зрителя. Защото ти може да си първи в някаква новина, но тя може да не е точно такава. Може да кажеш нещо, което е грозно, което не е верно. А нашата телевизия може да си има дефекти, но това не се случва. Ние винаги сме точни. Това е академията, според мен. Научени да чуваме думите, които произнасяме. И да стоим зад тях. С акценти, с поведение, с смисъл, със себе си. Мисля, че тя имаше ключ към всеки. Това беше изключително нейно качество. И затова днес Любинка има толкова много деца, които я изпращат с толкова много любов и благодарност. Даде ми два важни урока. Да не препускам през житейските ситуации, а да си давам време да помисля. Научи ме да обичам българския език и най-вече да го чувам. Всичките ми срещи с нея, всички моменти, които сме имали заедно, бяха блажени. Обичана от зрителите и от учениците си, Любинка няма да бъде забравена. Поклон пред паметта й.